Нова атракция очаква всички гости на четвъртото издание на фестивала за древни култури Слънцето на Тодорка, който започва днес и ще продължи до неделя в местността Валуга край село Охуден. Той е създаден по идея на сдружение Темпарт и се реализира от община Враца, младежки дом, регионален исторически музей и в партньорство с Търговско-промишлената палата. Форумът се реализира с изключителната финансова и логистична подкрепа на община Враца. Над 200 участници от Враца, София, Перник, Оряхово, Козлодуй се очаква да се присъединят тази година в местността Валуга. Организаторите са подготвили изненади както за участниците, така и за гостите през 4-те дни, каза Георги Врабчев. Тази година фестивала ще бъде изненадващ, в хубавия смисъл на думата. Ще имаме много интересни арт-демонстрации и арт-филмици, експериментални. Ще работи експерименталното училище по керамика. Ще работи една интересна работилница за плетива и възли. Същевременно ще имаме работилница за изработване на накити от кости, които ще бъдат изработвани само с каменни инструменти, не с съвремени. Разбира се, училището по археология ще работи. Ще имаме възможност да наблюдаваме, да обменяме рецепти в един пункт, в който ще се приготвя храна по автентични рецепти за врачанския край. В утрешния ден очакваме и Ангел Ангелов, който в един голям казан ще приготви по предполагаеми от неолита рецепти овнешко с лимец, черна ряпа, която ще може да бъде дегустирана от гостите на фестивала. За първи път ще има и предизвикателство в стил Survivor, което ще даде възможност на желаещите да се докоснат до живота в неолитното селище, такъв какъвто е бил. Тези, които са постоянно в базата на фестивала и 4-те дни, ще имат възможност да участват и за първи път тази година в една приключенска игра, която се организира двудневна. Те търсят един накит, който е скрит на терена на фестивала в археологическите разкопки, след което ще имат среща с съвета на жреците, там ще разгадават древни карти и ще продължат на втория ден ще продължат да сглобяват и възстановяват този накит. Една изключително малко тип Survivor игра. Официалната церемония за откриването на четвъртото издание на фестивала за древни култури Слънцето на Тодорка е на 21 юли петък от 20:30 в местността Валуга, село Охуден.